Сигурен съм, че един ден всички ще бъдем равни, всички ще бъдем еднакви и всеки ще има абсолютно равни права. Както ще бъдем еднакви всички мъже, ще бъдем с плочки, ще бъдем красиви и изваяни, независимо от нашите килограми. Само мъжете ли? А, жените може ли? Случая мъжете. Добре. Защото за жените не знам, може и вие да си направите някакви такива работи. Ма то между другото, повечето жени вече са еднакви, благодарение на пластичната хирургия. Но сега и мъжете сме тръгнали натам. Защо? Защото един пич намери начина как всички да имаме така наречения мечтан six-pack. Так, или 8-pack. Лесен начин или... Ето, вижте го, моя приятел немец, който е решил проблема с пиенето на бира и плочките. Виж ли плочки, бат? Да. Просто си ги е татуирал. Как бе? Въпрос, ето няма така да се бъхта 2-3 години във фитнеса, няма да спазва диети, няма да се подлага на какви ли не излишъци, лишения и мъчения. Мъчението е продължило само 2 дни. Той с тен си ги е татуирал, браво. Той с тен си ги е татуирал, браво. С тен, бе, братко, немай сега би на слънце да седи. Ти какво? Ма това да ти изтива, да ти се топли бирата под чадъра. Да. Ще я го цака тя с топла бира. Няма такова нещо. Браво. Седи си под чадърчето, пие си на студена биричка и вече има и тен, и плочки. Браво. Сега. Ама това не ми харесва, това не е естетично. Не съм и очаквал, си ще кажеш друго. Ми да, виж го какъв е. Ти ако свали панталона надолу, пък де да знаем какво може там да е татуирал, но не знам дали там ще има ефект. Не там, предполагам, че и да татуира, да не татуира, дължината има. Защо чак? Е, какво 20 см още не знаеш какво? Но както и да е, въпросът е в това. Самият татуист споделя, че за него наистина е било предизвикателство да направи нещо такова и да го направи истински реалистично. Каза, че се е сблъсквал с подобен феномен преди няколко години. Не е първият човек, който искал да извая плочки по подобен начин само за ден-два. Но до сега не са били толкова сполучливи, защото са слагали някакви черни контури и така нататък, които по някакъв начин са създавали впечатление, че не е фалшиво. Докато тук той абсолютно прелива, абсолютно със светлосенките борави, татуиста наистина е много добър. Има един единствен проблем, че знаете сега, когато, както жените му викате, като погалиш рендето, и по някакъв начин тук не е ренде, Не стърже сирене. Не стърже сирене, ни краставица, ни нищо не стърже. Ама ние сме... Като се едно галиш, някоя топка влязла в мрежата на... Джан Луиджи Буфон. Те не бяха много такива, обаче. Те бяха една-две за цялата му кариера. Обаче ние мъжете, понеже нали все жените сте под натиск, ние мъжете пък сме под натиск постоянно да изглеждаме добре и да имаме плочки. И скоро четах едно изследване, че именно коремните мускули са най-харесваната мускулна група от жените. И то си имало чисто еволюционно обяснение, защото ако имаш подкожни мазнини, това означава, че имаш нисък тестостерон. И един вид не можеш да забремениш жената и да доставиш това удоволствие. Това за първи път го чувам, че жената най-много харесва плочките. Западния университет в Уисконсин. Има два мускула. Които са... тези мускули. За тези знам, че са... Лени кравици мускули. Под-долу, малко под сикс-пек, влизат надолу към... Това е много лош пример, който дава тук Дарко. Как? Защото ако излезем от тази история с тези прословути плочки, които на мен хич не ми харесаха, помислете си... Да, хич не ми харесаха. В живота колко много хора има, които, примерно, вместо наистина да се постараят, да се потрудят за нещо, той за 2 дни изградил плочки. Виждаш, примерно, някой човек и му кажеш, ей, как му върви, как е успял, каква висока заплата получава и даже му се дразниш. А не си, не си задаваш въпроса, каква е цената, която е платил и какво е направил. И затова това... Криси, и тия плочки трябва изключително много старание, диети и разни други да направи, за да се получат. Точно това казвам. Много. Точно това казвам. Другото, което искам да кажа, е, че тези плочки могат да бъдат оголемявани с времето. Защото сега са толкова големи, но като след 5-6 години, като апни, като пини плочките стават, да видиш ти. А Криси има ги в оперативен вариант тези плочки. Това е татуировка. Но има и операция, която се прави за тази цел, да. Да, всичко има вече, Криси. Всичко има. А сега от фалшивите плочки на Дарко,